Мальчик, то не нормално. И ми караш, имаш шофьорска книжка, че те е българска. Вай, как ме набрали, нямам думи. Аз сега ма ние в момента като такова. Чек, майка му да еба. Виж като кара ми по-дълги товари и мая в опасно. Те еба мало да еба. Аз сега трябва до най-близкия сервис някак. Ма човек, аз карам супер ми и те, ама ти някак се набрули отзад, как става то номер, не знам. Мале, той... О, веко ли ще караш, ако играеш? Да, фак, точно пак е веко не очаква да кажа.